И здравейте, Вибокс! Това е моя Skyblock, на него оцелявам така и искам да оцелявам, много да оцелявам, защото съм много навид да оцелявам. Да, и го повтори 3 пъти, да. И след това набирам хора, с които да снимаме на този Skyblock. Ще бъде развит, ще има към много епизоди, мисля, ако нима мързи. И това е, не всъщност не е това, днес ще оцеляваме само няколко минути. Не оцеляваме. Ще си покупая малко тук къбостон и ще се събера и ще си направя дропот, за който ще има мой хоум. И така, и така, и така, докато ми стане голям скай. Така. Пусни. Ну, такова е да посъкали са. Ето. Да, между другото, ако сте забелязали, водата ми не се вижда. Да, това е някакъв бък. Не знам какъв бък е, ама ми харесва. Защото ако има нещо под водата и аз го виждам. Ето. Виждам го перфектно. Какво стана? Алло. Пускай, бе. Хтила. И да, в момента ми лагна. Забелязвах. Защо? Добре, няма да оценявам този, защото лага едва ли ще е. И да ви кажа, че набирам играчи на Minecraft, които харесват Skyblock или да, Сърчко, харесват Skyblock или такива да оцеляват без ечика. И набирам за снимане, ще снимам много епизоди, много. И да, това е сега. Чао!